Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Секунда само. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Секунда само. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Секунда само. Деси да ти развалим малко дискомфорта. Съгласна ли си? Той с комфорта, извинявай. Да ти създадем малко дискомфорт. Разваляй. Имаш ли? Създадем малко дискомфорт. Разваляй. Имаш? VIP Brother Live. На живо сме, нали? Това е нормално момиче, което има един симпатичен, желан и богат мъж и което сега, ако спечели 100 000 лева, с какво ще се промени? Ще добие ли статута на по-особено момиче? По-особено момиче. По-особено момиче. По-особено момиче. VIP Brother Live. На живо сме, нали? Защото Нико Топарев ме попита навънка, бе, ти няма ли да се жениш вече? Така? Значи аз за Христина не бих се оженил никога. Аха. Съжалявам. Защо? Просто... Ще те поканиме във VIP къщата. Просто не искам да бъда на място на Здравко. По-особено момиче. VIP Brother Live. На живо сме, нали? Секунда само. Нямаме 1% разлика. На второ място Христина с 23,4%. С 23,4%. С 23,4%. Секунда само. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Дами и господа, драматична промяна в момента. На второ място Десислава с 49,8%. На първо място Христина 50,2%. VIP Brother Live. На живо сме, нали? А Криси, сега така, усещаш ли звезден статут? Чувстваш ли се VIP персона в тази къща? Не, по никакъв начин. Не. А ти гледа ли Big Brother, когато тризначките спечелиха една от трите, разбира се? Любов спечели крайната победа. Гледах, не всичко и не е много подробно, но да, гледала съм предаването. А ти би ли гласувала за тях тогава, когато те се съревноваха на финала Любов с нейната съперничка? Не, аз не съм гласувала. Принципа мога да отговоря, що обаче? Не, интересно ми е само, ако сега ти избере България, ще се чувстваш ли равностойна на Любов? Не чух, извинете. Добре, спираме в момента, защото минаха 3 минути към Христина. Добре, спираме в момента. Добре, спираме в момента. Добре, спираме в момента. VIP Brother Live. На живо сме, нали? Нямаме 1% разлика. Дами и господа, нямаме 1% разлика. Необходимият 1% разлика между 6-тия и 5-тия, за да имаме изгонен. Включваме се на живо в къщата и точно в този момент обявявам... Секунда само. Само преди да включим финалните 2 минути, ще ви обявя резултатите. Това е изключително място. На второ място, в този момент, с 49,5% е Христина. На първо място е Десислава с 50,5%. VIP Brother Live. На живо сме, нали? Вече би трябвало да имаме победител във втория сезон на VIP Brother България. Изчакваме изчисляването на последните ваши обаждания и СМС-и. Прехвърляме се в къщата при двете финалистки. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Отново отваряме линиите за гласуване. Ето какви са резултатите в този момент. Точно в този момент. Дами и господа, на второ място е Христина. С 49,9%. На първо място в този момент е Десислава. 51,1%. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Това, което искам да ви кажа веднага, са временните резултати. И така, колеги, на второ място е Десислава с 49.
Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. 49%. Твърдо 49%. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. VIP Brother Live. На живо сме, нали? На първо място е Христина с 51%. Обявяваме нови финални 2 минути. Дами и господа, нека времето започне да тече сега. Сега се опитва да е жената. Добре, 1 минута и оставаме. Давай, Милене. Нищо. Сори. Давай, само 2 минути. Лене. Нищо. Сори. Давай, Лене. Нищо. Сори. Давай, Лене. Нищо. Сори. Давай, сори. VIP Brother Live. На живо сме, нали? Лене. Нищо. Сори. Давай. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. Дами и господа, уважаеми зрители на Нова телевизия, имаме 1%. Имаме победител във втория сезон на VIP Brother. Честито! Честито на всички! Честито! Честито на всички! Честито! Честито на всички! Честито! Честито на всички! Христина, това си ти! Честито! Честито на всички! Христина, това си ти! Честито! Честито на всички! Христина, това си ти! Честито! Честито на всички! Честито! Честито на всички! Дами и господа, това беше. Христина е победителят във втория сезон на VIP Brother. Сега това, което нека искам да ви кажа, че скандално по тяхно решение голяма част от нашите випове си тръгнаха. Виждате, тук са останали Венета, Роси и Тишо. Публиката е свободна да скандира каквото иска. Честито! Честито на всички! Христина, това си ти! Публиката е свободна да скандира каквото иска. Честито! Честито на всички! Победи в много тежка битка за тежестава. Направо, буквално до края. Тути водеше тути, всичко се обръщаше и... Честито! Честито на всички! 49,49. Нямаме 1% разлика. 49,1% от зрителите гласуваха за теб. Загуби се съвсем малко. Нямаме 1% разлика. Нямаме 1% разлика. След което да отидем на сцената, където чакат, ще ти поднесат чека и всичко ще бъде така, както трябва да бъде с истинските победители. Честито! Честито на всички!